Здравейте, фенове на Гаровата! Нашите приятели, както и всички други бисексуални маниачета от градът на вирусите и заразите по полов път, идва лято, най-хубавият сезон, най-омразния за всички дебелани, но и най-добрия за фитнес маниачетата, хората с тиракот под гърдите, хората, които имат по-големи цици от приятелките си, а за останалите деца, които са отишли веднъж на фитнес и са тренирали с розовите дирички за жени, дечицата от набор 0100, когато ги видите на басейна и си нямате работа, може да преброите костите им, което е лесно видимо спрямо тяхното мършаво миризливо напълнено с сперма и наебано тяло. Не забравяйте да се тагнете от морето. Все пак мама и тати няма как да не ви заведат там. Ако сте момиче и обиколката на газад ви е колкото тази на масата за вечеря, бъдете предпазливи да не ви сбъркат в морето с шамандурите. Но ако сте красиво популярно момиче с 250 лайка в Фейсбук, не забравяйте да снимате с сутиена, под който криете маса за гладене. Не забравяйте да се снимате по-бански, за да станете още по-популярна и снимката ви да бъде харесана от гангстерите на градът. Най-ятез 10 сантиметрови ръцебиячи, който докато са на морето при баба и дядо преди да заспат, трябва задължително да се тагнат от клубовете в Слънчев бряг. Все пак сте газари. Нищо, че сте на по 12-13 за таговете в дискотеките години не се искат. Това са важни съвети за вашето оцеляване лятото. Избягвайте жегите или пък не дайте на нас, не ни пука за вашият на никому ненужен лайнян спрял и недорасал за вас и вашето мислене живот. Ние сме гаровците. Ние сме тайно общество. Това е само началото. Очаквайте ни.